Политологът и анализатор Владимир Шопов е в студиото. В днешната рубрика ще коментираме посещението на американския финансов министър Джанет Йелън в Китай, както и последните новини около сътрудничеството в областта на сигурността в Азиатско-Тихоокеанския регион. Добър ден! Радвам се да се видим в студиото. Първо към визитата на Йелън в Китай. Тя и нейния екип посетиха Пекин и други градове, големи градове в Китай, където обсъдиха с високо поставени китайски представители основните теми на деня между двете страни. Визитата беше предшествана от телефонен разговор между президентите на двете страни, Джо Байден и Си Цзинпин. Как преминаха срещите на Йелън в Китай и какво беше постигнато? Според мен това е едно от, може би, най-интересните посещения, поне така от последното десетилетие на двустранно ниво между Съединените щати и Китай. И то по няколко причини. Първото нещо, което направи впечатление, е голямото разминаване между общия тон, атмосферата на разговорите, медийните реакции и съдържанието на разговорите. Защото от една страна китайците според мен положиха особено усилие тези разговори да минат добре, да минат в една така доста добронамерена атмосфера. Тя се срещна на практика с така всички важни партньори в страната. Медийното отразяване беше изключително положително. Дори и по социалните медии като цяло наделяваха положителните коментари. Тоест, през този елемент от посещението и двете страни искаха да покажат едно продължаване на процеса на възстановяване на диалога, на стабилизиране на отношенията. В същото време, обаче, от чисто съдържателна страна, всъщност двете страни си казаха доста остри, неща, до голяма степен несъвместими. И дори бих казал, че Джанет Йелън за първи път така доста еднозначно формулира така сериозни вече, нали, критики, системни критики към начина, по който се развиват двустранните отношения, върху самата икономическа политика на Китай, модела на страната. И от тази гледна точка посещението беше изключително интересно. Тоест, критичният аспект на съдържателната част от разговорите беше свързан с това, че тя на практика постави под съмнение сегашното разбиране за икономическия модел на страната. Тоест, продължаващите големи инвестиции в индустриалното производство, нежеланието на Пекин така за повече фискална подкрепа, въпроса за свръх и капацитета. Дори тя в една от срещите официално каза, че Съединените щати и Запада въобще не е готов и няма да толерира втори китайски шок. Тоест, това е препратка към първия китайски шок, така наречен, свързан с влизането на страната в Световната търговска организация през 2001 година, огромния скок на износа от Китай към западния свят и, разбира се, свързания с този скок, свързаната с нея загуба на работни места и в Съединените щати, и в една малка част, не малка част от западноевропейските държави. Как реагира Пекин на тези по-остри критики? Пекин реагира по-съдържателно, реагира остро, но добронамерено. Тоест, много възпитано китайската страна обясни, че това първо те изразиха несъгласие с част от с така основните нейни тези и по отношение на свръх капацитета, нарекаха го естествен процес на пазарното развитие. Разбира се, не се съгласиха и с идеята, че сегашните предимства на част от силните нови китайски индустрии, в електрическите автомобили, в зелената енергия, са резултат от така силна програма на субсидии. Така че те всъщност така от една страна го направиха възпитано, но в същото време доста еднозначно дадаха да се разбере на американската страна, че това може да бъде обект на разговори, но по никакъв начин не може да бъде обект на договаряне. И другата интересна реакция, която последва,
всъщност не беше излезе извън контекста на тези двустранни разговори, защото едно от нещата, които Йелън също доста остро заяви, беше така еднозначна заплаха, дори бих казал, по отношение на нарастващия брой китайски фирми, които помагат за помагат на руската страна в, по различни начини в, по отношение на военните действия в, в Украина. Тоест Йелен доста еднозначно така заяви, че от тук нататък, ако този процес продължи, може да се очакват вторични санкции. Така, по-съдържателния и политическия отговор пък на тази теза на Йелен дойде с започналото в момента, в който тя си тръгна, посещение на руския външен министър в Китай, който се и видя с президента Си Цзинпинг, за разлика от Йелен, и където, разбира се, беше препотвърдена цялата, нали, тази развиваща се и задълбочаваща се двустранна връзка между двете страни, включително по отношение на Украина. Но едно финално нещо, може би е хубаво да кажем така малко по-аналитично. Моето усещане е, че с това посещение като че ли се изчерпва потенциала на сегашния подход от последната година, година и половина в двустранните отношения. Тоест, нали, стабилизиране, възстановяване на диалога, но като цяло все още избягване на тези решения, към които сякаш логично отиваме най-вече от американска страна. Ние коментирахме различните антидъмпингови процедури и така разследвания, които се правят от американска страна. Сега вече е време за решение. И за това на мен ми се струва, че следващо подобно посещение като това не виждам просто как може да се случи. Защото наистина стигаме до един етап, в който американската страна вече ще трябва да предприеме малко по-широки мерки. Ще видим точно какви ще бъдат те по отношение на това, което очевидно Китай има намерение да осъществява като икономическа политика. И другото интересно нещо, може би от последната седмица в този контекст, е, че започнаха да излизат доста информации за увеличаване на антидъмпинговите разследвания по отношение на Китай в различни държави по света и в немалко държави, на които Китай по принцип чисто политически разчита в общия, така да кажем, анти- или незападна конфигурация. Например, в Бразилия има в момента 6 нови антидъмпингови разследвания, които са свързани с китайски внос. В Чили има такива, дори в Южна Африка има. В Индонезия наскоро също така бяха увеличени тарифите по отношение на групи китайски продукти. Така че, по принцип, този по-широк контекст и всъщност това са, може би, първите ясни вече признаци и знаци за задаващите се конкретни последствия от това стратегическо решение на Китай да продължи развитието си с този модел на, нали, поредна вълна от производствена експанзия и агресивен износ. Този път реакцията ще бъде по-широка. Първо, ще има много по-силна реакция от западния свят, което ние сме коментирали, но според мен се оформи тенденция на по-широка реакция в много други държави, които пък не са склонни да загубят двигатели на своя собствен растеж, отваряйки собствените си пазари прекалено много пък за вълната от, нали, нарастващата вълна от китайски износ. Така че и от тази гледна точка мисля, че Пекин скоро ще бъде изправен пред много сериозно управленско и външно-политическо и външно-икономическо предизвикателство.
Още една визита тази седмица попада сериозно в фокуса на вниманието. Вашингтон е домакин на среща на върха между Япония, Филипините и Съединените щати, в която лидерите на трите страни се срещнаха с основен акцент сигурността в Южно-Китайско море. Последва и двустранна среща между японския премиер Фумио Кишида и американския президент Джо Байден. Какво пък излезе от тези визити? Ами и двете визити са, и двата формата, и двете визити са изключително важни. Китайско-американската ние вече коментирахме, но мисля, че резултатите дори надминават в немалка степен така очакванията на всички, очакванията на почти всички. От гледна точка на това, че двете страни са вече не просто задълбочават своето двустранно партньорство. Япония и Съединените щати. Вашингтон говори вече за Япония като за свой глобален партньор. И от тази гледна точка вече си струва да анализираме това задълбочаващ се съюз между двете държави. Не просто от чисто военната сфера, нали, неща, които и коментирахме, по-голяма съвместимост, оперативност, задълбочаване на все повече съвместни производства и във военната, и в военната област. Но на мен лично ми се струва, че сме свидетели на един преход въобще в начина, по който Вашингтон разчита Япония да бъде интегрирана в цялата тази палитра от инициативи, които непрестанно се увеличават в азиатския район, което между другото може да предизвика пък реакции от част от партньорите и съюзниците на Съединените щати в Азия, което пък се в някаква степен започва да се случва в рамките на ОКАС. Тоест, ставаме свидетели така за първи път от доста години на една изключително сложна, наплитаща се мрежа от формати, от отношения, които ще започнат да предизвикат и известни така негативни реакции. Другата среща, която според мен е пък също, тя е по-скоро исторически безпрецедентна, срещата между Филипините, Япония и Съединените щати, тя наистина се случва за първи път. Това е, спокойно можем да кажем, нов троен формат на задълбочаващо се партньорство. Бих казал дори и между съюзници, защото и двете държави имат договори, обвързващи Съединените щати с отбраната и сигурността на тези две държави. Но и тук, според мен, потенциала за ескалация вече специално по отношение на Китай непрекъснато нараства. Както и вие споменахте, така в фокуса е непосредственият фокус е случващото се в Южно-Китайско море. А в Южно-Китайско море сме свидетели на една паузяща ескалация от страна на Китай по отношение на постепенното изтласкване на отделните държави, така и техните сили за сигурност, които са разположени в рамките на Южно-Китайско море. Само през последните няколко седмици имаше няколко много тежки конфликта. Имаше пряк сблъсък между военноморски съдове между китайски и филипински. Дори имаше шестима ранени от филипинска страна. Но и тук също, както и по отношение на случващото се в диалога с Съединените щати и Китай, мисля, че достигаме една точка на пречупване, една точка на промяна на ситуацията, защото тази очевидна асиметрия между ресурсите, военните ресурси на Китай от една страна и на Филипините от друга страна, сега Япония и Съединените щати ще се опитат да коригират. И модела на евентуална ескалация, между другото, може да бъде видян от това, което се случва по-на изток, около част от островите в Тихоокеанския регион,
И най-вече видимо от случващото се на остров Вануату, където местните власти подписаха споразумение с Съединените щати за предоставяне на военноморски катери за контролиране на техните териториални води. Тези катери са вече там и преди дни имаше доста сериозен инцидент, защото те бяха използвани от властите на Вануату да спрат и всъщност да контролират, физически се качиха на съдове, на китайски съдове, които се използват за риболов, но знаем много често те са част от по-широки конфигурации. Нещо, което предизвика изключително остра размяна на реплики и позиции между Съединените щати и Китай. Това сякаш предстои да се случи с много по-голям залог и в много по-голям мащаб сега в Западно-Филипинско море, където Манила очевидно има недостиг на ресурси, където пък Китай все повече концентрира свои собствени военноморски съдове. Тези дни буквално вчера излезе информация, че преди да тръгне за срещата в преди президента Маркос да тръгне за срещата в Вашингтон, по последна информация в тази част от филипинските териториални води, където са най-много, най-конфликтна ситуацията, е имало 48 китайски плавателни съда, които просто пребивяват там и се ротират, и се ротират непрестанно. Така че това е част от тристранното споразумение, освен политическата символика. И наистина на последно място е важно в този тристранен контекст да се каже това, че очакват се да бъдат одобрени инвестиции от порядъка на 100 милиарда долара за период от 5 до 10 години. Инвестиции, които Япония и Съединените щати ще направят в филипинската икономика. Много пъти сме коментирали, че това е така компонента, елемента, който не достига и на американска страна, и въобще на западните съюзници в сегашната ситуация, т.е. чисто инвестиционния, икономическия елемент. И сега ще бъде направен опит чрез тези инвестиции, всъщност така западните компании да могат да се позиционират по-успешно и по-убедително вътре в рамките на филипинската икономика и по този начин да се опитат да нарушат тази традиционна търговска зависимост, която повечето от тези държави имат по отношение на Китай. Съвсем накратко накрая да кажем дали това засилване на сътрудничеството в областта на сигурността, каквото имаме и по линия на Великобритания и Австралия, които подписаха ново споразумение за сигурност, ще потиснат амбициите на Китай или напротив ще нагнетят още напрежението? Ще Аз лично мисля, че няма как това да окаже така съществено значение върху намеренията на Китай. И двустранното споразумение между Великобритания и Австралия и случващото се в ОКАС с постепенното включване на Япония към част от дейностите на ОКАС. Между другото и Нова Зеландия и Канада вече изявиха интерес да участват в някои от дейностите на ОКАС. Са част от този по-широк процес, който ние се опитваме да очертаем от известно време на така нарастваща консолидация на западните държави в така широкия азиатски регион. Стратегическите цели на Китай не се променят. Да, вярно, в момента Пекин е малко по-предпазлив в общуването си с западния свят заради стопанските и икономическите проблеми и нуждата от инвестиции в страната. Но бих казал, че средносрочно, по-скоро чрез този процес на консолидация, напротив, отново според мен се приближаваме към потенциална точка за конфликт, защото колкото по-напред отива тази консолидация, вече дори бих казал интеграция на западните съюзници в Азия,
толкова повече се затваря така времевия прозорец, а и бих казал оперативния прозорец от китайска гледна точка, специално по отношение на евентуални действия спрямо Тайван. Така че тези процеси, според мен, по-скоро ни водят към приближаване на по-остър конфликт и сблъсък през едните години. Много благодаря, Владимир, за това участие и за този коментар, за двете ключови визити, които засегнахме в тази част на предаването. Следва кратка пауза. Връщаме се след малко. Ще погледнем към програмите за възнаграждение на служителите чрез дялове в стартиращи компании. Останете с нас.